Десерт такъв. Помирисах си дъха. Спря дъха от... За едно хранене. 2-3 литра има. Не преварена ли има, да? Не. Трябва да се опитаме да го научим да си лежи по корем и да си Да, сваля да главата. си ляга. Той би трябвало сам да сети, като му капне главата. Те в болницата така го оставаха, ама той не можеше да си я държи просто изправена и затова се е легнал вече. Последни сили усещаш. Така, мамо, виж колко е приятно да си полегне дечко. Не, аз тега той ще си легне, ако искаш. Десертче. Добре. Намръщи се според мен лекичко. Лекичко се понамръщи. Айде. Ох, въздъхна ли? Зехта, да. Зехта. Пак те едни и същи филми. Махай го веднага, спирай. Що? Защото само едно и също снимаш. То няма друго при него. Ма как да няма? Как го мием, как го храним. Да схрускам бомбон такъв. Големия. Актьор. Такъв фотомодел. Право в камерата е стъпанчен. Така мамо лека усмивка взема къде беше. Моето бръвченце, момченце. Цункай, мама. Да. Цунка, той не знае. Малко по-късно направим ляскането. Той не знае какво става. Стига! Спирай камерата.